Никой не излиза на състезание без подготовка. Тогава защо толкова хора започват бизнес или пък започват да се съдят без да имат стратегия какво следва? В спорта печели подготвеният, същото важи и в бизнеса, и в съдебния процес. Както не започвате тренировка без план какво следва от тази тренировка, така не трябва да стартирате дейност без ясна правна рамка или да завеждате съдебно дело, без предварително да сте проучили какъв е шансът ви за успех. Аз съм Станислав Йовков, адвокат от Пловдив и помагам на бизнеси и граждани по спорове и съдебни дела. Когато стартирате бизнес, първият въпрос не е колко ще печеля, а в каква форма да регистрирам дейността си или пък каква отговорност ще поемам пред бъдещите си контрагенти и други подобни въпроси. Респективно, когато имате претенции срещу някого или пък някой ви ограничава правата, вие следва да прецените какъв иск да заведете и как да се защитите правно. В това число с какви доказателства разполагате, какви доказателства може да съберете, за да защитите вашите тези и какъв ще бъде шансът ви за успех. Регистрацията на дружество, респективно завеждането на съдебно дело, са като тренировъчния план. Те ви дават структура, яснота и защита. Стратегията преди старта определя резултата. И в спорта, и в бизнеса, и в съдебната зала. Ако темата ви е интересна, в професионалната ми страница споделям практични насоки, както за регистрация на дружества, така и за защита на бизнеса и на гражданските права на хората. Така че можете да ме последвате в нея.